Втора част от ремонта е вече факт. След сериозната подготовка и отстраняване на всички стари и компрометирани материали, включително кал, остатъци от керамиди и натрупвания по покрива, започнахме същинската работа по обновяването, изолирахме и измазахме комините, здрава основа за дългосрочна защита, почистихме и освежихме улуците, важен етап за правилното оттичане, монтирахме част от новите капандури, повече светлина и стил, накувахме двойна летвена скара, здравина и сигурност, положихме пародифузна мембрана, защита от влага и вятър, и в момента качваме новите керамиди, всеки ред се подрежда прецизно, без компромиси. В видеото ще видите реална част от процеса, без украса, без скрити етапи. Така работим ние, честно, професионално и с внимание към всеки детайл. Проектът се движи точно по план и сме на финалната права. Очаквайте част 3, където ще покажем завършената конструкция. Стабилна, модерна и красива. Ако имаш нужда от надежден екип за ремонт на покрив, изолация или капандури, свържи се с нас. RIA-Trade. Предлагаме огледи, точни оферти и качествена изработка без скрити условия. Остави "интересувам се" в коментарите и ще се свържем с теб. Последвай ни, за да видиш още ремонти в реално време.